Здравствуй, Бокс. Твоя моя кандидатура за Вилчкрафт. Катва тук е Enchanted Castaeta. Sharpness, Knockback, така ето. Ето кой дава дрехите. Така. Ето фонтан. Фонтана. Не съм чейтвал нищо. Всичко е копано. Така, ето това е фонтана, къщата. Не бе. Това е фермата за тикви. А тук за морковите. По-натам имаше мина. Така. Това е моята кандидатура. Тъй като пуснах една кандидатура и Google ми каза, че серверът е фул. Трябваше да изчакам. И вчера разбрах, че рескат сървъра. И затова пускам нова кандидатура. И така. Тъмън да имам място. Не съм кой знае колко добър, но се надявам да ме приемат. Така изглежда къщата ми. Това изглежда, така изглежда. Сега ще я вкарам високо. Не. Ето така изглежда. Забрах да ви покажа. Чест рума. Тук имаме айрон, голд айрон, диамант, емералди. Това не знам точно какво е, кола, въглища, флинт, обсидиан и други частове са празни. Така мисля да е. Да, празни са. И това беше моята кандидатура. Надявам се да ви е харесало. И това може да направим малко шоу, като за това ще изкопаме нова мина. Ето тук. Не, още трябва. Така. И да бегаме. Правя си мина. 3. После ще се направя още. Тинти.
Всъщност това за ето тук, където може да ползваш кодове, не го знаех, видях го преди 2 дни, преди да видя, че ще резка сървъра, го видях в един клип. И оттам ми дойде идеята. И оттам се сетих сега да го направя. И това беше като цяло. Дано ме приемат отново. И така. Ще качваме още много епизоди. Ще качваме още много епизоди, стига да ме приемат. И това беше от мен. Аз съм Фроздън Лавип. И се пише Монстър. Но понеже случай, че ме приемат, там аз ще си кажа ника, там каквото трябва. Де, довиждане, това беше от мен. Чао!